Здравейте хора в част 2 на The Backrooms с Кратос. Днеска вчера ми предното видео направихме двете нива, първите две, сега ще направим третото с Кратос. И да почваме. Това е ниво 1, миналото е било, миналите две нива са били част от едно ниво. Там виждате усмивката да се разхожда, аз много я мразя тая усмивка. Кратос, какво ще стане ако падна в басейна? Чакай, ще пробвам. Не, той май има невидима стена. Има. Чакай. Кратос, ще отидеш ли там, където има една стена? Там, в началото на нивото. Моля те, ела да му напътстваш, че усмивката е много гадна. Entity. Само много и сега ще дойда, че го заобикаля. Тук съм в началото. Ето. Кратос, ето та. Изчакай малко да мине и ще мине по пътя. Тук има някакво такова, има някакво писмо. Хора, ето с Кратос сме тука. Да смайл. Чакай, аз забравих, че мога да спринтя. Маля, аз съм много зле. Готови сме ти сега след 3, 2, 1 и сме готови с него. Айде, чао, никога повече няма да те видим, ти ужасно грозно циганско чудовище. Yes! Айде. Yes! Яш! Добре, хора, сега преминаваме на... Тук не мисля, че има кабел на чудовище. Това не е следващото на ниво, объркахме се сега. Аз не съм се бъркал, ти се обърка, не аз. Да. Чакай. Маля, аз за малко да падна в басейна. Я моля да падна. Мога. Не следвай стрелките. Ние сме Посейдон. Сега трябва да плуваме надолу и каза нашето. Как да почна да плувам? Ето така. Телепортирам с цимент, брат. Телепортирам с цимент. Ето, това е левел 2, The Backrooms. Тук това е лоби. Забравих за това ниво и то е екстремно гадно. Чакай, Кратос, изчакай ме, бе. Това усмивката ли е? Това е като син. Откъде? Това ниво е много гадно. Ако ще умираме заедно. Трябва ли това същество да го гледаме? Брат, това е буквално сик от Алиекспрес. Мале, ти си на... Брат, това е буквално сник от Алиекспрес. Знам, че тук има някакъв ключ. Ще ни трябва за нещо. Чакай. Не идва. Бягай! Идва, брат! Чу сам някакво тутуп. Сърцето ми тупа като барабана на Rage Against the Machine. Да, брат, то си е. Буквално музика, който... Не. Брат, това е буквално последното ниво. Сега ще пусна музика. Сега ще пусна малко Rage Against the Machine. Чак. Кратос, ти си ме изоставил напълно, чак само малко. Брат, искаш да дойда надолу ли сега? Идвам. Брат, аз дори не съм... Ето. Аз съм те. Брат, качи се нагоре, ще те изчакам
Малко Rage Against the Machine. Ей, така ми тупа сърцето буквално в тази игра. Ей, така ми тупа, хора. Тук ще го скипна. Та парзалка май ще е към левел фън, не знам. Това левел фън ли или... Да. Ама фън плюс или просто фън? Просто фън. О, това не го знам. О, да, ръци ще има за всички от сърце, но няма и да има. О, чак. Рид. Крато села да прочетеш нещо. Ей, тук има едно да го прочетеш, да ми го преведеш. Това място, тази дума не знам какво означава. Има някакво чувство. Чакай малко, да не ме се ставаш, бе. Я изпей за новата година. Искам да кажа нещо. Сам да не е глупост, че ще ма баннат. Няма, бе. Има някакво задънено стълбище, аз просто продължавам надолу. Как надело, бе? Няма да кажа глупост, обещавам. За новата година. Ние ще умрем. Чакай. Тук има нещо. Да прочетеш. Това не... Аз знам какво ще прави това ниво. Значи трябва да направим цвета да е същия като на стената от среща. То буквално ще. Искам да поставя. Това чудовище идва. Ами, лови ти! Малък балон. Такъв. То. Да, корице. Нещо май съм сгрешил. Не, това ме уби! Не! Това... Има парти пулпър тук. Да, знам. Искаш ли да те пресрещам? Добре. Изхода. Това ще е от видеото. Абонирайте се с камбанката, за да не пропускате когато кача нещо. Сега, като стигнем до къщата... Добре. Искаш ли? Да. Хайде, чао.